Подадената ми от Бога благодат, аз като мъдър първостроител положих основа, а друг зида върху нея. Ала всеки нека внимава как зида. Обаче друга основа никой не може да положи, освен положената, която е Иисус Христос. Ако върху тая основа някой зида с злато, сребро, драгоценни камъни, дървета, сено или слама, на всеки го делото ще стане явно. Денят ще го покаже, защото чрез огън се открива и огънят ще изпита какво е на всеки го делото. И ако някому делото, що е зидал, устои, той ще получи награда. Прочетох ви изпослание на свети апостол Павел до Коринтени на днешния ден, когато Православната църква почита паметта и делото на свети Климент Охридски. Този, който по думите на блажените Офилакт се превърна в нов Павел за новите коринтени българите. Свети Климент събори оградата на незнанието и върху основите на първостроителя положи зида така, че делото му да устои в вековете. Аз съм Георги Милков. Ето какво ще видите в религията днес. Богословски поглед към войните, конфликтите и кризите. Говори доцент доктор Ивайло Найденов, декан на Богословския факултет на Софийския университет. Концерти в Софийска духовна околия в навечерието на празника Въведение Богородично. Проповедите на един Божий изповедник и мъченик за вярата. Разговор за делото на отец Евстати Янков от Чепеларе с историка и богослов Стефан Илчевски. Православен календар. Житие на свети мъченик Христо Българин. Историята на храм Свети пророк Илия във варненското село Орешак. Репортаж за ремонта на детско отделение в Исул. Част от благотворителната кампания на Светия Синод. Деца помагат на деца. В студиото е доцент доктор Ивайло Найденов, декан на Богословския факултет на Софийския университет. Добре дошли. Добре заварили. Ще говорим за много теми, за годишната, 100 годишната на българското богословие и за компромисите между вярата и съвременността, но да започнем с прочит през старозаветните пророци на съвременните събития, на конфликтите, войните, които ни заобикалят, на това, което се случва в Близкия изток, в Газа, например. Ако трябва богословски да започнем прочита на това, което се случва в наши дни, откъде трябва да тръгнем? От това, че този конфликт няма край и е заложен още в Стария Завет? Подходящ ли е този подход? В исторически план, да. Но аз бих казал, че един такъв разговор трябва да започне задължително от мястото и ролята на човека в този нов свят. И по-скоро неговото объркано място. Защото човек просто подмени ролята си. Той от микротворец, от съзидател, стана рушител. И това го виждаме не просто в Ханаанската земя или това, което наричаме условно Палестина, това го виждаме и на много места на този свят. Така че войната и всичко това, което се случва днес, е точно обратното, към което сме призовани. Ние сме призовани да се облагоподобяваме и то именно в онази час да ставаме микротворци. Ние ставаме макроразрушители. И в този смисъл тук някъде е проблема. А иначе в исторически план, това е онова историческо наследство, което дебне всички нас. Дали ще става дума за Косово, Сърбия, Северна Македония, България. Насякъде има такива претенции, че някой е бил на нечия земя. В Палестина това е доста сериозно, имайки предвид патриархалната епоха на човечеството. Единия баща Авраам, двамата му синове Исак и Исмаил, съответно с двете майки Сара и Агар, които стават родоначалници на първите родове. Авраам остава светиня и за едните, и за другите, после пък обратно. Битката за неговия гроб в пещерата Махпела, в Хеврон и прочие. И така, в един момент от едно общо начало, в крайна сметка се стига до един голям конфликт, който всеки си има своите претенции
И на пръв прочит, като че тези претенции са аргументирани, но същевременно пък, крайна сметка, ние живеем вече в един много нов свят, който тези претенции, колкото исторически аргументирани да са, те на фона на всичко, което се случва, сега звучат безумно и безсмислено. Умират хора просто. Като споменахте патриарха Авраам и пещерата Махпела, вие ме изкушавате да споделя нещо от собствения си опит на военен кореспондент. Преди години в една друга битност. В опити си да намеря отговор на въпроса тия хора, израелци и палестинци, араби и евреи, ще намерят ли някога мир помежду си? Аз като че ли получих отговор, написан все едно на скрижал, именно в Махпела, върху гроба на първоотеца Авраам. Защото това е свещено място и за едните, и за другите. То е разделено на две. Половината е синагога, другата половина е джамия. Тъй като Хеврон е разделен град. Едните живеят на едно място, другите на друго. Разделени са с огради, с тел, с армия и така нататък, за да няма сблъсъци между тях. По пътя към храма, единия или другия, тези две групи не се виждат никога, защото те воюват от времето на праотеца си. Влизат всеки в своя храм и оттам има по едно прозорче. От единия и от синагогата и от джамията има по едно прозорче към гроба. Но върху гроба е спуснато армирано стъкло, защото те през тези прозорчета се бият, стрелят с камъни, а понякога и с пушки. И когато видиш резките върху това армирано стъкло, ти разбираш, че двама братя се бият върху гроба на своя баща. Могат ли двама братя, биейки се върху гроба на своя баща, да получат мир? Никога. Поне такъв беше моя прочит, виждайки това място. И за да станат нещата още по-сложни, трябва да кажем, че Хеврон е столицата на цар Давид в Давидовото царство, ранния период, и впоследствие той превзема Евус, сегашният Ерусалим, и го прави столица. И малко по-късно същия проблем от Хеврон се пренася само, че в Ерусалим, в един малко по-голям мащаб, във връзка с храмовото пространство, стената на плача, Омаровата джамия и така нататък. Тоест, този модел на конфликт някак си се умножава с времето, което наистина ни кара да мислим, че по-скоро този конфликт се разширява, разгорещява, отколкото да затихва и да отива към своя край. И тук не знам каква би била рецептата, освен да кажем, че в крайна сметка ние християните също претендираме да сме Аврамови. Когато говорим за монотеистични религии или аврамични религии, те са три, които изборяваме обикновено. Ислям, юдаизъм и християнство. Защото в крайна сметка през Христос ние сме наследниците на Авраам. Ние сме обещания народ. Така че ето още една претенция, която ако ние трябва да я отвоюваме с война или с битка, с нещата стават още по-сложни. В Ерусалим, понеже казахте, че там се прехвърля после конфликта, а нима там конфликта не е пак с същия генезис, за първородството. Абсолютно. Кой е опитал да принесе в жертва праотецът? Своят син Исаак или своят син Исмаил? Чие е свещеното място? Сион, да. Тоест, спора за първородството очевидно няма да приключи никога, но сега го виждаме в наши дни в едно опустошение между едните и другите, което очевидно няма край. Най-тъжното от всичко това е хилядите черни забратки, които се появяват, страдащите майки, съпруги и деца, които губят своите синове, съпрузи, бащи и в крайна сметка колко е справедливо и несправедливо, не знаем, но за всяка черна забратка стои една тъга, една скръб, стои една човешка съдба. И в този смисъл, за мен е основният момент е, че когато дойде Христос и когато се появяваше при учениците си, той им казваше мир вам. Не им казваше идете си биете или правете война. Мир вам. И този мир точно на тези места, където Христос е бил, където тази енергия трябва да се усеща в пълнота, този мир не може да бъде запазен. Напротив, всичко е против този мир, като че ли.
И затова тук пак поставям на първо място, като ако тъсим вина изобщо, човека. Защото завещано ти е мир, ти правиш война. С какво усещане, че изпълняваш мисия, дълг? Мир вам. Това е част от Новия Завет. Да, но в Стария Завет, отворил съм това чудесно издание, в чийто превод вие имате сериозна дан, на един от малките пророци на Софония, където пише: защото Газа ще бъде напусната и Ашкалон ще опустее и жителите на Азот ще бъдат изгонени посред бял ден. Доколко можем да провидим пророчества за днешното ни битие в Стария Завет? Или пък друг от старозаветните пророци Михей, който държи отговорни вождовете, израилевите князе за именно тази война? В Стария Завет е много типично против така наречените врагове на богоизбрания народ да се произнесат проклятия, клетви, да се пеят дори погребални песни. Тоест, един вид да им се предича каква ще бъде тяхната съдба. Точно това, което се случва в Софония. Много интересно и трябва да отбележим, че тези градове, които изброихте от Газа до Аздот, всъщност са били винаги филистимски градове. Филистимците са семити по происход. Тоест, изобщо не говорим за Арабия, нали? Арабското на 6-7 век. Така че ние говорим за един много по-ранен период, в който богоизбраният народ влиза в една територия, която им е обещана според откровението, но там има местно население. И това местно население е много специфично, много... Той е оседнал първо, т.е. с много сериозна култура. И на евреите изобщо не им е лесно да се вземат тези територии, които са им обещани. И те не могат да се справят точно с тези градове. И те остават винаги филистимски градове. Най-интересно е, че от цялото крайбрежие точно тези филистимски градове всъщност са по, да го наречем, най-удобната част на брега, защото по-нагоре брегът е стръмен, не става за корабоплаване и така нататък. Така че тези градове, поради тази си самостоятелност и факта, че не са били превзети от богоизбрания народ, много често са обект на този тип проклятия. В книгата на пророк Исаия имаме подобни текстове. Това проклятие всъщност е онзи вик към Господа да ги избави от тях или да ги... желанието, подтика към Бог, той да предприеме нещо спрямо от тези градове. Но така иначе, пак казвам, тази малка територия, филистимската територия от Газа до Аздот, винаги е принадлежава на филистимците. Окей, вероятно в някои периоди, по времето на Давидовата империя, са били част от царството, но като цяло винаги са проявявали някаква самостоятелност. А за другата война, тази, която вилнее в Украйна, доколко правилно бихме подходили, ако погледнем на нея пак с инструментариума на Стария Завет и братоубийството между Каин и Авел, защото това също е, може би, едно от най-големите проклятия още в началото на Светото Писание. С тази добавка към въпроса ми подсказахте, че аз не съм говорил на предишния. Всъщност, това, което исках да кажа е, че в Стария Завет много често говорим за така начината близка и далечна перспектива в пророческите текстове. Тоест, когато ще говори за нещо, което скоро ще се случва или се случва, но то има своето повторение в някаква друга форма, в едно по-различно време. То всъщност това прави Свещеното писание универсалната книга или книгата, която постоянно ни учи на нещо ново, на ненаучените уроци. Така че всичко това, което се случва там, се преповтаря и преповтаря и повтаря почти всяка една война, която е между братя, може да бъде свързана с съдбата на Каин и Авел, естествено. Дали възгордяването, дали недоверието, дали недостига на любов между тях, дали феномена на будния син, единият, макар и доста лута се любимеца на родителите, но така иначе винаги има нещо, което стои за това двамата братя да възстанат един срещу друг. И това всъщност е много, много тъжно, но ако вземем историята на Израилевия народ,
Той има десетки такива, защото в крайна сметка, нали, там се разделя юдейското царство от северното царство, или юдеи от Израил. И там има постоянно ни междуособици. И до ден днешен проблема са самаряните. То също е това. Самаряните са юдеи, които в един определен момент в асирийския период са направили смесени бракове и затова не се възприемат от юдеите като чисти. Но те са братя, те са от един происход. И въпреки това не се понасят. Нали? Всички разкази на Христос, толкова странен разговор с самарянката, не защото е жена, защото е самарянка. Причата за самаряне, значи минаха всички и най-окаяния, последния шанс онзи самарянин. Нали? Това е модела Каин Авел, вероятно, който можем вероятно можем да го намерим във всяко едно общество, дори ако щете и в частни случаи, каквито са наистина конфликти в семейството. Намира ли се съвременното богословие между вяра и компромис по някакъв начин? Богословието по-скоро не. Животът ни в църквата по-скоро е подложен на този на тези два ориентацията към тези два полюса. Защото при богословието ние имаме, то е наука и ние имаме методология, с която се справяме. Ние един вярващ богослов знае докъде може да се простре неговото знание. Аз съм библист и знам много добре, че мога да се занимавам с човешкото свещеното писание, но не мога да се занимавам с божественото. Той е извън мен. Той е извън моите възможности, извън човешките възможности. Тоест аз мога да разсъждавам кога е станало възкресението, на какво представлява възкресението, не мога да кажа. Така че ние си знаем границите. Аз затова много се възхищавам на братята юдеи, които имат своите капички отгоре, с които искат да кажат до тук съм аз, от тук нагоре е Бог. Нали? Всеки трябва да се знае докъде е, така че ние знаем докъде е и знаем къде не бива да прекрачваме. Затова богословите не са изкушени като че е толкова, но самия живот в църквата като едно идеално общество, каквото се стреми да бъде, и отделно същевременно пък животът в нормалното ежедневно общество, което ти предлага други неща, те вкарва в един двойствен свят, което е за мен е много опасно и за мен е много... Последиците са много сериозни, защото би го нарекал някакво шизофренно състояние, в което ти се стремиш да бъдеш добрият, понеже си част от тази църква с всички правила. Същевременно обаче ти трябва да оцеляваш в другото общество, където лакътът е основен инструмент. И затова си мисля, че хората в църквата са по-скоро изкушени от този сблъсък между вяра, разум, ако щете и всички други човешки прояви, докато ние в богословието, че сме съхранени и затова не малка заслуга имат и традицията, наследството, светоотечеството, онова, което ни кара да вървим все пак в един правилен път. Като пазители на всичко това в богословския факултет, сега ще направя една много странна асоциация между капичката на главата и липсващия купол на богословския факултет, но очевидно сте видели докъде са ви възможностите. Приключва ли ремонта? Какво направихте в тази прекрасна сграда в центъра на София? А първо да уточним какъв е този купол, защото това не е купола на цирка. Нали? Колкото и някой да се шегуват с това нещо за богословския факултет. Тази сграда е построена във връзка с 50 годишната от Българската екзархия. И тя е трябвало да носи знаците на такъв тип сграда. И този купол всъщност, дори и неговата форма, наподобява митра. Това е самостоятелността на Българската църква, отразена в една митра. Този купол, заедно с фронтона отпред, на който е имало изписани са били старците, които имат голям принос за българската екзархия, са съборени от бомба по време на Втората световна война и всичко това е засипано отгоре, с това съществуването на купола е приключено. Искам да уверя всички, че желанието тази сграда да има купол е на лице. Светия Синод проявява разбиране. Всички необходими детайли и елементи, за да има купол са също направени, защото това са едни бетонни шайби, които са изляти от земята догоре. Просто в момента, поради недостиг на средства, а и време, а и технологии,
беше решено този купол да бъде оставен за по-нататъчен период. Но идеята е този купол рано или късно да се вземе своето място отгоре. Ние започнахме един ремонт, просто който беше необходим, поради факта, че падаха парчета от мазилки, от фасадата, течеше навсякъде в факултета. Покрив всъщност просто е ремонтиран, това не е нов покрив. Надолу фасадата вече, може би, гражданите на столицата са видяли, в единия тъгъл отметнахме тези стари пердета, с които беше заболена сградата. Така че вече се виждат резултатите. Ражда се една много красива сграда, каквато е била. И се надявам, докато няколко месеца цялата сграда приключи външната реставрация на сградата. Такава, каквато богословите в България заслужават. Благодаря ви, доцент Найденов, за този разговор. В навечерието на празника във Ведение Богородично в храм Света Неделя в столицата прозвучаха изпълнения на Софийския катедрален хор към храма. За поредицата концерти в Софийска духовна околия вижте следващия репортаж. Софийска епархия, празничните събития започнаха седмица по-рано с ученически концерти и изложби. Те се състояха в Ихтиман, Перник, Дупница, Самоков, Кюстендил и завършиха в град Елин Пелин. На 21 ноември Софийската митрополия организира голям концерт в катедралния храм Света Неделя, където участие взеха представителния хор Свети апостол Карп с главен диригент Старозагорския митрополит Киприан, както и мъжкият хор на храм Света Неделя с главен диригент професор протопсалт Мирослав Попсав. Празника Въведение Богородично още 1949 година е определен от Светия Синод на Българската църква за празник на православното християнско семейство и младеж. Имаме 1600-700 години традиция, в която чрез музика молитвата се въздига до душата на човека и помага да достигне до Господ. Има хора, които не са много наясно с терминология, но вероятно няма човек, който да е наясно с хармонията, която чува. Църковното пеене не е само свързано с празника Въведение Богородично, то е с цели литургичен цикъл, който е през годината на празнични, богородични и господски празници. Но тогава, когато химнословиме Бога, ние го химнословим със своя глас, който разбира се е даден от Бога, защото сам той, когато идва на земята, бива известен чрез ангелския хор със слава висените Бога на земята, мир и човеците благоволение. Пъстрия спектър на песнопение е определен от това, че нашият състав е чисто мъжки хор. Старозагорският състав е смесен хор. Композиторите са специално подбрани, за да представят многомащабността на православната музикална, духовна, културна съкровищница. Български, руски, украински, сръбски композитори участват в подбора. Песнопенията са с характер насочен към празника. Както изпълнителят трябва да вложи сърце при изпълняването на църковна музика, така и слушателят, респективно богомолеца, трябва да вложи сърце, за да чуе това, което изобразява самата музика. Това не е просто концерт. Тук нямаме само слушатели, тук имаме и богомолци,
комбинацията от това човек да слуша и да се наслаждава на песнопение и да има възможността да се моли, да бъде призован от хоровото изпълнение, душата му да се въздигне в молитва, това е голямото величие на православното хорово изкуство. Иначе би било само обикновен концерт или само обикновен богослужение. А тази комбинация е нещо рядко. Това е това, че два хора можехме да се удовлетвориме от красиво майсторско хорово изкуство. И двата хора са изключително добри на ниво. Няма конкуренция, а има обич и разбирателство. Вярата в тези два хора ще съхрани както нашето достоинство като хорови изпълнители, така и на българската хорова школа. Края на концерта по решение на Светия Синод, старозагорският митрополит Киприан удостои академик Пламен Карталов с орден Свети Йоан Кукузел за особени заслуги към българската духовност и култура, за неговата просветителска дейност и за проявеното уважение към българската православна църква. Тази музика е толкова силна и дълбока духовна, че тя не може да не докосне сърцата на всички онези миряни, които носят сърца и души да бъдат благословени и тържествени в този миг на този ден на християнското семейство. Сборникът с проповеди на отец Евстати Янков от Чепеларе, един голям Божий изповедник и мъченик за вярата, това е повода за следващия ни разговор с редактора и съставителя на сборника, богословът и историк Стефан Илчевски. Добре дошли. Благодаря за поканата. Това е книгата, която излезе наскоро с проповеди и която е повода да ви поканим. Но сега ще ни разкажете въобще за личността на отец Евстати Янков, защото това наистина е една възхитителна фигура, за която, за съжаление, много хора в България не знаят. Как започнахте въобще да се занимавате с темата за отец Евстати Янков? Ами всичко започна преди 30 години, така че когато в самото начало започнах, аз не съм смятал, че аз ще пиша книга за отец Евстати или нещо подобно. Просто, като всички чепеларци, аз се черкувах в енорийската ми църква. Тя е тази, в която е служил отец Евстати. Където преди всяко богослужение нямаше друга тема за разговор, освен отец Евстати.
Обикновено, ако човек отидеше рано сутрин преди да е започнало богослужението, виждате богомолците, които са събрали и обсъждат какво е казал отеца Стати по даден въпрос, как е казвал отеца Стати да се постъпи в дадена ситуация, как е казвал да се направи определен помен или нещо друго. Тоест, непрестанно човек можеше да чуе това име, така че аз от детството си съм свикнал с тези разкази за отец Евстати, за освен това да приемам отец Евстати като безусловен авторитет, както го приемаха всички чепеларци. Така както беше казал отец Евстати да се направи нещо, значи това беше начин, няма друг. В това време аз учех в средното училище, живеех в чепеларе, беше ми лесно да събирам тези спомени, да посещавам тези възрастни чепеларци, съвременици или духовни чеда на отец Евстати. Така че аз първоначално се заех с тази работа. Работата се движеше на приливи и отливи. Така се стигна до 2000-та година, когато в документалната поредица на БНТ Път към Голгота беше заснет документален филм в три части за отец Евстати. Там използвахме голяма част от събраните материали за книгата. Това също така пък беше един сигнал за чепеларци, които не живеят в чепеларе, които са напуснали много рано чепеларе, но познават отец Евстати, с които аз изобщо не познавах, да се свържат с мен, да ми предоставят още документи, снимки, разкази, спомени. Очевидно в чепеларе спомена за този човек е толкова жив и все още буден след толкова. Той всъщност предава Богу дух 47-ма година. 52-ра година. А 47-ма са премеждията му с държавна сигурност ли? Не, започват по-силните общо, заето. Да кажем на хората, натиск, които не са чували или малко знаят, или които не живеят в чепеларе и нямат връзка с чепеларе, кой е отец Евстати? Ами отец Евстати е един български свещеник, който живее през в края на 19-ти и първата половина на 20-ти век. Той е свещеник през първата половина на 20-ти век от 1915 година, когато е ръкоположен януари месец, до април месец 1952 година, когато умира на 20 април. Това, което е интересното за отец Евстати е, че той успява да развие една огромна, милосърдна и просветна дейност, не само сред населението в своята енория, не само в чепеларе. Тази дейност много скоро прераства извън Родопите, обхваща цялата Асеновградска околия, разпростира се в Смолянската околия, върху територията на две архиерейски наместничества. Излиза много скоро и извън Асеновградска околия и се разпростира в цялата страна. По тази причина и неговите съвременици му дават това прозвище свети българският отец Йоан Кронштадтски, защото наистина живота му много прилича на този на отец Йоан Кронштадтски. Подобно на него, отец Евстати започва да получава от цялата страна парични записи с молба да се моли за безнадежно болни, страдащи и така нататък, които са се изцерявали по неговите молитви. Живота му не е бил никак лек. Той е от доста бедно семейство, води доста труден живот, много трудно получава образование, смисъл от финансова гледна точка. И всичко това дава огромно отражение върху по-нататък върху неговата дейност като свещеник. Отец Евстати никога не забравя вдовиците, сираците, бедните и страдащите. Тези хора са приоритет през целия му живот. И той прави всичко възможно, за да помогне на тези хора, независимо от тяхната вяра, независимо от техния происход, независимо от техните убеждения. Отец Евстати, макар че после става жертва на комунистическия режим, той никога в своята милосърна дейност, например, не е пренебрегвал хората, които са имали комунистически убеждения, напротив. И преди 9 септември, и след 9 септември той е подпомагал такива хора, грижал се за болните им деца, намирал е лекарства и така нататък. Отец Евстати не е правил разлика между населението в Родопите по вяра. Той еднакво е помагал на мисиомани, еднакво е помагал и на християни. Еднакво е намирал стипендии за обучение на деца, които са християни, които са от мисиомански происход. Така че
това правило, тъй се в статия, еднакво почитан от всички чепеларци. И дори когато започват тези репресии спрямо него вече открито от страна на властта 48 година, има там един обир на дома му, който е извършен и така нататък, дори самите комунисти в Чепеларе са били възмутени от тези действия на властта. Затова и почитата му отец Евстатий е жива все още. Просто не може да си представите 90-те години, когато започнахме събирането на тези материали. Има един такъв случай, който е останал завинаги в съзнанието ми. 95-та година се празнуваше годишнина от построяване на храм Светия Атанасий, 135 години. И на тази годишнина се изнасяха доклади за свещениците, които са служили в храма. Да, много благочестиви, много добри свещеници. И знаете, когато се съберат много хора на едно място, когато докладите продължат повече от нужното, настава един шум, така е, сред хората. Такъв настана и в Чепеларе. Празненството се провеждаше в двора, защото църквата не можеше да побере хората. И изведнъж се стигна до живота на отец Евстатий. Този шум, това бръмчене, приключи моментално. Настана гробна тишина. И просто виждате как се разказват спомени за негови милосърдни дела. Виждате как постепенно хората навеждаха глави, почваха да плачат, жени, мъже, как се отделят от множеството, отиват на гроба му, който е в двора на църквата, палят свещ, продължават да ридаят. И до края всъщност на доклада гроба на отец Евстатий беше като една жива факла. Казва, че там се случвали чудеса. Прочетох и възхитителни свидетелства за последните му не часове, минути на този свят, които той предсказва кога ще предаде Богу дух. За свидетелски разкази на хора, които нямат обяснение защо са се случили така нещата, и всъщност всичко това води към вероятно желанието на хората от този край да се обръщат към паметта на отец Евстатий като към паметта на светец, макар и не канонизиран. А отец Евстатий просиява като светец още много преди комунистическия режим да се възцари в България. Всъщност неговата изповедническа смърт е всъщност венеца на неговия живот, който потвърждава целият предишен негов живот и цялата негова праведност. Тези чудеса по неговите молитви започват да се извършват много рано. Казах вече за тези записи, за това са се изпращали, нали, хората, са изпращали тези пари, а той пък е използвал тези средства, пък за да финансира благотворителната си дейност. Той не е бил изобщо, е гледал на материалните неща, просто той е бил над тези неща. За него това нещо не е било важно. Той е раздавал от нивите си, раздавал от ливадите си, раздавал е от покъщнината си. Както тя се шегуваше, казва, имаше една крава, от която никога не идваше ред той да еде мляко. Все имаше някой болен, все имаше някоя вдовица, все имаше някоя сирача, на което трябваше да се носи млякото. И ред за него не достигаше. Той просиява като праведник още преди комунистическия режим. Вече самата му смърт изповедническа потвърждава целия му живот. И да, чудесата съпътстват, както целият му живот при живе, така и след смъртта му. Дори деня, в който умира, той бива засвидетелстван от три чудеса. Първо, преди самата му смърт непосредствено, когато той предсказва своята смърт и моли някой от болните да му каже «Отче наш». Всички отказват. В стаята влиза един лекар, който по това време е стажант в болницата, където е опериран отец Евстатий. Той го вижда и му казва, аз съм ти преподавал закон Божи. Ти не можеш да ми кажеш, че не знаеш отче наш. И лекар се усмихва и казва, да, отец, знам отче наш и аз ще ти кажа отче наш. И лекар казва отче наш. В това време забиват камбаните на пловдивските църкви, че е настъпила Пасха, Възкресение. Лекаря го поздравява с възгласа Христос възкресе и в този момент отец Евстатий се прекръства и отвръща воистина възкресе и
стаята блесва една ослепителна светлина, която привлича вниманието на всички присъстващи. А имайте предвид, че това са болнични стаи от 50-те години. В смисъл, говорим за една голяма стая, където хората обикновено има множество хора, разделени по-тежките случаи само с паравани. Така че присъстващите са много. Както медицински сестри, така и самия дежурен лекар, болните. И всички виждат тази светлина, разнася се много силно благоухание. И тази светлина постепенно изчезва през тавана на болничната стая. Когато приключва това явление, всички виждат, че отец Евстатий е починал. Затова и на другия ден, когато чепеларци отиват да вземат тялото на отец Евстатий, всички болни от стаята им казвали, този човек беше светец. Чепеларци възразявали, казвали, ма вие не го познавате, той е бил тук 3 дни, нали? Откъде имате основания да твърдите такива неща? И всички казвали, ние видяхме светлината и почувствахме благоуханието, което се яви, когато той почина. Преобличайки тялото на отец Евстатий, вземайки го за да замине за чепеларя, болничните служители, разчиствайки нещата му, които са на леглото, хвърлят халата, с който той е бил в болницата, на едно съседно легло. И просто го забравят там. А човека, който е лежал на това легло, е бил парализиран изцяло. Той не е можел да помръдне. Халата остава върху този човек до вечерта, когато самия той напълно се изцерява и се раздвижва и сам маха халата от себе си. Този човек в последствие намира архимандрит Серафим Алексиев и му разказва за това изцерение. А третото чудо, което се случва, е когато превозват тялото на отец Евстатий, в отрязъка между Асеновград и Бачково, когато пътува линейката с тялото, пътя е изключително тесен и на места е много трудно да се разминат две превозни средства, особено пък ако едното е, да речем, товарен автомобил. В случая линейката се движи посока Бачково, а посока Асеновград срещу нея се движи един камион. И там, преди да се срещнат, на единственото възможно място, където е можело да се разминат, имало такава отбивка на самия път, пристига първо камиона. А линейката още е няма. И изведнъж обаче един човек се явява на пътя и започва да маха на шофьора на камиона да спре. Човека спира и пита махащия на пътя какво се е случило, нали? Защо да спре. Човекът казва, отби камиона и ще ти кажа. Шофьора отбива, човека идва при него. Не се знае дали той е бил религиозен или нерелигиозен, как е щял изобщо да реагира на думите му. Но този човек, който се явява на пътя и спира камиона, казва на шофьора, отби камиона и изчакай, защото пренася тялото на един велик Божи светия. Изчакай да мине превозното средство, за да може да се разминете. Не се знае как е щял да реагира на думите на този човек, шофьора, но факта, че човека, който му съобщава всичко това, изчезва пред очите му, поразява шофьора, той изчаква нали, какво ще се случи, минава линейката с тялото на отец Евстатий, той обръща камиона след линейката и всъщност този шофьор идва на погребението на отец Евстатий и присъства на него, без да е чепеларец и без да е познавал изобщо отец Евстатий и да е чувал за него и разказва всичко това на чепеларци още по време на самото погребение. Наистина, невероятни и чудни свидетелства за отец Евстатий Янков, един Божий изповедник, и които могат да послужат за бъдещата му канонизация, дай Боже да се стигне до това, както и всичко, което сте събрали за него като свидетелства. Благодаря ви, господин Илчевски, за този разговор. Благодаря. Днес ще ви разкажем историята на църквата в село Орешак, което се намира на 13 км от Варна. Храмът е строен от 1883 до 1890 година и е именуван на свети пророк Илия. Миналата година местните хора със собствени средства и труд започват ремонт, който скоро ще приключи, така че за рождественските празници храмът отново да отвори врати. Строежът на църквата Свети пророк Илия в село Орешак приключва през 1890, а през 1891 година е осветена от варненският и преславски митрополит Симеон. Още от портите красивата каменна сграда привлича погледите ни. Строена е в времената веднага след освобождението, най-тежките и най-бедни всъщност
всъщност времена за българския народ. Затова е така по-скромничка, ние като пишните църкви от възрожденския период. И въпреки обаче пък тежките времена, хората са успели, обединили са се и са построили този хубав за времето си храм. Майсторска изработка, Търновската школа, майстор Точо Търновлията е построил. Използвани са стари такива техники, които още от римски времена с заключване на камъните с излято на горещено олово. И затова и в това добро състояние. Родът на Красимир Стефанов е от Орешак, но самият той се връща за постоянно в селото през 2012. Когато взехме решение за ремонта на храма миналата година, всички бяха единодушни, че ще се включат, продължава разказа на Красимир. Като всяка стара сграда си имаш нужда от освежаване. Имахме така леки съмнения, ще можем ли да си позволим реставрация на икони, защото това е всъщност нещо, голямото нещо, с което започнахме. Реставрацията на икони е скъпо начинание. Слава Богу, свети пророк Илия си призова нужните хора и за слава Божия имаме днес прекрасно реставрирани, сияещи икони. Това е всъщност реставрационната документация, като на заглавната страница на всяка папка се вижда в какво състояние са били иконите. Такъв сериозен ремонт се прави веднъж на век и е важно да е качествен, особено когато става дума за храм Божи, така смятат живеещите в село Орешак. Според тях работата върви с пълна сила, но при тези бързи темпове понякога се налага да се вземат решения, различни от първоначалните. Не липсват и изненади. Пода на църквата беше заслан с теракотени плочки. Леко беше мръднал този теракотен пот, тъй като пристъпихме да го понаместим и него, се видя, че камъка оригиналния си е отдолу. Реши се направо целия този теракотен пот да се премахне, теракотеното покритие и да се възстанови стария оригиналния каменен пот. Прозорците бяха зазидани и се сложи до грама, за да може да се влезе светлина. Изкърти се подпухналата от влагата мазилка, направи се хидроизолация, измаза се наново, на местата на старите стасиди се подложи мрамор, както и на солея. Дървените колони се облякоха, предстои да им се направи така по-красива мазилка, за да наподобява мраморни колони. Имаме от преди 10 години нов архиерейски трон, а също място, където се извършва проскомидията, бе поръчан мраморен плот за там, да се замени стария дървен плот. И така и в олтара се случват нещата. Най-вече свято място и очакваме тук до месец, нали, с Божията помощ просто да приключим. Църквата е едно много свещено място. За нашето село също. Слава Богу, има дарители. Трябват още малко, с повечко труд и желание от цялото село. И ще стане. Остава още доста работа, но местните хора не се отказват лесно. Намираме се в първото Орешашко, тогава Дживизлийско училище, което е било притурка към храма ни. По-настоящем тук се помещава етнографска сбирка и всичко, що трябваше да бъде запазено от храма, като иконите ни, трябваше да влезе тук, докато тече по-грубия ремонт. Стария архиерейски трон е тук. Тук са ни царските двери, тук са ни новите стасиди по модел от Рилската света обител. Трябва да ги лакираме и да след приключването на ремонта да се вземат мястото. До тогава обаче предстои освежаване на иконостаса и довършителните дейности вътре в храма. Има да се довърши шпакловка, бойдисване и последващите подредба на стасидите новите, на подредбата на иконите да се върнат обратно на местата си. Надяваме се, предполагаме, ако е рекал Господ, рождественските празници, да си имаме тържествена служба, както се подобава, както се мърда, в хубав подреден, новоосвежен храм. Нашите предци в тези тежки години са успели да построят храма, пък ни в тези сити хубави години, ако не можем да го освежим, срам за нас. Важно е да се помни миналото. Нищо не е започнало от нас.
Ние всъщност стъпваме на раменете на предците си. На тях трябва да сме благодарни. Всичко, що сме днес, е благодарение на предците ни. А ние напускаме китното село Орешак с надеждата отново да се върнем тук, където ни посрещат с усмивка, отворени души и вяра. При хората, които показват как, ако имаш желание, всичко е възможно. На 28 ноември Православната църква чества паметта на свети мъченик Христо Българин. Този Христов мъченик бил българин от Албания. Когато станал на 40 години, напуснал родината си, отишъл в Цариград и там станал градинар. Един ден, продавайки ябълки на пазара, започнал пазарлък с един турчин, който се оказал много отмъстителен. Наклеветил Христо, че уж обещал да се потурчи, завел го в съдилище, като представил и лъжесвидетели. Но Христо отговорил, че си е християнин, такава дума не е давал и че по никакъв начин няма да смени вярата си, каквито и страдания да му струва това. Страданията не закъснели. Били го, силно състоя ги, кръв шуртяла от главата му, хвърлили го в затвора, а краката му забили в клада. Друг затворник, който по-късно написва житието му, се опитал да облегчи страданията му, тайно го освободил от кладата, предложил му храна, но християнският мъченик отказал. Само му заръчал поди смъртта му да отслужат литургия. Още същия ден, 28 ноември 1748 година, го обезглавили и така Христо Българина получил венеца на мъченичеството. Както всеки път, нека да ви припомня, че утре от 9 часа сутринта по БНТ 2 може да гледате неделната литургия, която ще се излъчи директно от катедралния храм Света Неделя в София. Преди това е предаването Домът на вярата по БНТ 1 от 7.15. Вижте един кратък откъс от него. Когато любовта в света липсва, тогава се получават тези неща, които наблюдаваме в момента. Войни между народите, отвличания, убийства. При Бог и в Неговото учение агресия няма. Отец Симеон Николов за вярата, която ни води към самите себе си. Деца помагат на деца. Под този надслов Светия Синод на Българската православна църква преди няколко месеца даде началото на нова благотворителна кампания за деца с здравословни проблеми. Днес вече може да видим резултатите. С набрани от кампанията средства ще бъде извършен неотложен ремонт в едно от детските отделения в университетската болница Царица Йоана Исул. Вижте репортажа. Кампанията «Деца помагат на деца» стартира на 1 юни тази година. Тя беше продължение на успешните кампании в предходните години «Деца рисуват за деца», които осигуриха апаратура и консумативи за лечение на онкоболни. Творбите на лауреатите от тази годишната кампания бяха изложени в лобито на хотел Маринела в София, а събраните пари от тяхната продажба са предназначени за дарение. Трябваше някоя болница да изберем, искахме там, където има деца. Все пак най-добре е деца да помагат на деца. И затова избрахме болница Исул. Ще ви предам едно бордеро, което е 18 200 лева, събрани от продадени картини на децата от конкурса на Светия Синод. И в бъдеще ще има още приходи и ще има случаи, когато останалите пари ще ви желавам ви по най-добрия начин за здравето на децата и за повече вашата работа да бъде по-лека и по-успешна. Много благодаря. Голяма необходимост имат отделението за деца уши, нос, гърло. И сега помагаме втора година вече на тях и го правим с радост и се радваме, че можем да бъдем полезни и че те приемат нашата помощ. За нас дарението на Светия Синод е изключително ценно. Извън финансовата част става въпрос за един пример, който самата инициатива от деца за деца е изключително ценна. Тя в нас остава надеждата, че доброто не е загубено. През болницата минават годишно над 20 000 пациента, от които около 4500 са само през УНГ отделенията и около 6-700 деца през детското УНГ.
което по своя смисъл амортизира болницата заради огромния човекопоток. Ние продължаваме и в бъдеще да провеждаме този конкурс. Обогатяваме го с някои неща и в бъдеще ще продължим също да правим представяне, както направихме в началото тази пролет в хотел Маринела на децата, на техните творби и след това онлайн аукцион, който хора могат да си изберат, да купат творби и ние с тези пари да можем да ги дадем на болницата. Както каза негово велико просвещенство, религията лекува и всички вярваме в това, защото всички сме християни. Както и пациентите, така и лекарите имат нужда от Божията помощ, за да са перфектни в своята работа и да не губят вярата, че могат да помогнат на всички. Общество, то е съвокупност от отделни индивиди. И зависимост от доколко тези хора имат истинско милосердие, доколко и обществото ще бъде милосърдно. Затова ние много наблягаме на това децата да се възпитават в добродетели още от малки, защото това е корен, който ще им дадем. Тогава те действително ще станат милосърдни хора и ще обичат, и ще имат състрадание и съчувствие и с дела ще помагат на другите. Искаме и да се изучава православие в училище, хората да се докоснат до светите заповеди на Господ за любовта, за милосърдието. Така че надяваме се в бъдеще да вървим по този път. Поне нашата света православна църква, това е нейният начин на служение на хората. Така се разделяме до следващата събота в 14 часа. Припомняме ви, че може да гледате религията днес и в интернет, на сайта на БНТ, във Facebook или в YouTube. Бъдете здрави и нека Бог да пази България!